Здравейте, из прогнозата за времето. Днес за денят започва със слънце. Постепенно обаче облачността ще се увеличава и тази нощ ще настъпи промяна на времето. През деня обаче остава слънчево и топло. Температурите днес ще бъдат в интервала между 23 и 28 градуса. В София очакваме да бъде около 24 градуса, Пловдив 27, 27 във Велико Търново, край морето. През деня температурите ще достигнат до 25-26 градуса. Вятърът днес ще бъде слаб до умерен от югоизток, по-чувствително в Дунавската равнина. Атмосферното налягане е по-високо от средното за месеца, но бавно ще се понижава. В планинските райони в часовете до обяд ще бъде предимно слънчево, по-късно обаче облачността и там ще се увеличи и ще започнат валежи от дъжд, главно над масивите от Западна България. Валежи от дъжд ще има днес и в Европа. Облачно остава времето в северните части от континента, където се очаква и валежите. Ще вали също така на места в Австрия и Италия. Повече слънце ще има днес на британските острови, Франция и Испания, както и при нас на Балканите, но това ще е до обяд. По-късно ще настъпи промяна на времето. Промяна на времето идва и у нас. Още тази нощ на цялата страна ще бъде предимно облачно. Вятърът от северозапад ще се усили и с него ще започне да прониква хладен въздух. Ще има повсеместни валежи, значителни в утрешния ден. В събота у нас ще бъде хладно, облачно и дъждовно. Максималните температури ще достигат едва 10-13 градуса. В неделя очакваме постепенно спиране на валежите от запад на изток. Новата седмица ще започне с хладно, облачно и ветрови. Време. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!